Първия мач реванш Штутгарт през 1984 година немците на два пъти побеждат в резултат. Сините изравняват и това е равносилно на победа. Ник Илиев отбелязва първия гол, а попадението на Пламен Цветков след подаване на Мишо Вълчев може да бъде определено само с една дума – шедьовър. Левски е крайният победител.